Кардано какво прави? Всичко пъмпа, то дъмфа. Да не бие се от тия дето да не са продали никакво кардано. А спекла постоянно, че ще листват в Coinbase, че са на 100% интерзиен до края месеца, но нищо. Който гледа редовно доброто крипто, знае, че аз съвети не давам. На никой не казвам, купувайте биткоин. Всеки казвам, образовайте се на тема биткоин. И всеки знае, че говорих, ето тук продадох 25% от карданто си. Защо? Защото за мен беше, ние имаме експоненциален растеж, че ние сме от ей тук да го замеря, не от съвсем до дъното, до ей тук, ние сме на 2x нагоре. Който вкарал тук един биткоин, има тук 3 биткоина. За мен беше очевидно, че не е лошо момент да се продава. Продадох, след това по време на дипа не продадох, тук като се върнах продадох още 25%. Тук някъде продадох още 25%, тук продадох още 25%, чаках още да се качим нагоре, продавам още 20%. Като той е 25% на 75%, после 25% на 25% на 75%, както и да разбрахте, ма, и мислям беше, че long story short, ми ние бяхме оверхайпнати. Ние, забележете какъв растеж сме имали. Естествено, че след това ще имаме такова. Не казвам, аз не знаех, тук ли ще бъде върха, тук ли ще бъде върха, тук ли ще бъде върха. Не ме интересуваше. Въпросът беше, че аз вече съм яко на печала, тая печала трябва да заключа във вид на сатоща. Аз не говоря във вид на долари. Просто затварям, продавам си аутовете, когато се напечава, за да заключа по-голямо количество биткоин. Примерно, инвестирал съм тук един биткоин, примерно. Тук той вече 1,5. Тук той вече е станал 2 биткоина. Ми махаш по-малко, махаш по-малко, махаш по-малко. Да можеш да се изкараш първоначалната инвестиция в вид на сатоща. Аз така правя. И съответно мислям беше следната. За мен това е за всеки един аут. Никак, въобще не е лоша идея. И тук виждаме, нали, карданото колко по-високо е било в вид на сатоща 2017 по време на крейзито. Но по време на купление в фиат, карданото, виждаме, че той се е на същия нива от 2017. На същия нива. Тук ако била покал на спекула и ICO, и днеска кардано с кое е толкова по-добър? Почти с нищо. Не казвам, че не е по-добър и не казвам, че това ако е било супер балон тук, че това не е примерно реална стойност, но е реална стойност. А не е да е подценен. За мен карданото не е подценен. Коментирахме това през последните седмици, коментирахме, че карданото достигна 20%, 25% ли беше, от капитализацията на Ethereum. Върху Ethereum има милиарди долари волюм всеки ден, във вид на DeFi. Какво има върху кардано? Стейкване на тъпото кардано. Това има, нищо повече, нищо повече. За какво ви ползвате кардано? С какво той ви на вас ви е полезен? С нищо, една спекла е. Купувате го, се надявате, го продадете по-скъсно на някой друг за повече пари. Това е. Нищо повече. Етириума е полезен днес. Който гледа редовно, знае. Моето лично мнение. Финансови съвети, съвети за купуване и продаване на ауткоини не давам. Просто споделям аз какво правя и давам reasoning защо го правя.